години съм. Тренирам в футболния отбор на Димитровград. Качвам за почти всяка година. Миналата година я отпуснах. Изключително съм щастлив, че успях да го хвана тази година. Изключително съм щастлив да присъствам на този празник. Уважавам българските традиции. Горд съм, че съм българин, че съм роден и че живея в тази страна. Искам да пожелая на всички късмет и благополучие през новата година. За кой път хващаш кръста? Четвърти път, но не е пореден. Четвърти път хващам, да. На Димитровград. Имената е Янислав Георгиев.